И здравейте, приятели! Дойде ред и на новата модификация по нашата кола, а именно това е Mercedes W211, 320 бензин. А преди това да ви кажа, ако не знаете за мен кой съм и какво правя, аз съм Георги и в този канал правим модификации по нашата кола. Визуално, след време и силово може би, и може да изгледате на някой стар клип, ако имате интерес. Включвам се с едно кратко напомняне да се абонирате за канала, ако съдържанието, което гледате, ви харесва. Нека продължаваме. За момента в това видео ще видите анбоксинг на новите фарове, които са фейслифтовите. Взел съм два комплекта крушки, къси и дълги светлини, за да ги оборудваме във видеото. Ще видите демонтажа на старите фарове и монтажа на новите, разбира се, но преди това, за да ги демонтираме и да качим новите фарове, трябва да свалим и предната броня пак, за да може да ги демонтираме. И нека започваме с анбоксинга. Позволих си да ги отворя фаровете, за да може да ги прегледам в еконт, за да няма щупвания. Така. Но нека го направим и пред вас. Така. Имаше тук такива разни опаковки, които вече, разбира се, не ни трябват. И какво да видим? Ето го, фейслифтовият фар, чисто нов. Взел съм тези, които са нормалните с H7 кружки, поради факта, че искам да не нагряват самия ксенон. Ако бях взел ксенонови фарове, може би щеше да се случи както с тези оригиналните, щеше да нагряват с времето и може би пак щеха да смисъл да изгорят тия рефлекторите, които са, и пак да се загуби светлината. Защото в момента съм с старите, оригиналните фарове, които са фабрично, и те вече не светят въобще в тъмното. Това са новите фарове, фейслифтовите. Те, както казах, пак с обикновените H7 кружки, които ще сложим. Може да ги намерите в много сайтове. Аз лично съм ги взел от Bestauto, това не е реклама. От тях съм ги взел. Смятам, че те са една от най-добрите фирми за тунинг части, които може да си закупувате. Така. Ето, това е единия фар, който е тук, бележки, работи. Това е капачката за фара отзад, която е. Така. Тук няма нищо, просто крепеж. И отдолу се крие и следващият фар. Малко грами навън. Да, ето го и следващия фар, увити се с фолио. Аз лично ги отворих, защото при транспорта не се знаем. Да, много добре всички знаем, но при транспорта стават бели. Да, ето като нови. Смятам да им сложа PPF фолио, ще ги закарам като ги кача на колата. Да им се сложи едно PPF фолио и просто забравяме за всички видове жълтеникави оттенъци и изгаряния от слънцето. Така. Преместваме го настрани. Оп! Така, и да видим какво още има. Така. Това са някакви схеми, но предполагам те не са ни нужни. Да, тук са описали всичко. Да. Как да се инсталират кружките. Добре. Не ни трябват. Ние да си знаем. Разбира се. Да, и ето и другата капачка за фара. И да. Това е от фаровете. Нека да отворим кружките, които дойдоха. Така. Поръчал съм, както казах, два комплекта, къси и дълги светлини. LED. Те не нагряват. И светят доста по-силно. H7. Обаче ето това са LED кружките, които съм взел. Да, всичко е в комплект. И няма да има нужда от преправеници, защото по принцип, ако сложите нормални кружки, мисля, че не съм много запознат, да не излъжа някого. Мисля, че трябва да се преправя просто самите букси, там самите кабелчета. А тези кружки просто са plug and play, както е речено. Поставяме ги, буксите си пасват. Това са
хай. Предполагам това са дългите. Да. Хай. И това предполагам са късите. Мисля, че са така, да не объркам. Нека преминем към монтирането. Така. Така да си отвиваме капачката. Това е цокъла за H7 кружките, които е. Леко се натиска и се изважда това пинче. След което, ето ни ги кружките. Това са за късите светлини. Тук при тях специфичното е, че този пръстен, който е специално на тези кружки, се върти и се изважда. И при монтажа на фара, тук примерно няма да е нужно да махаме пинчето от другата страна, за да може да сложим кружката, ами просто напасваме я, завъртаме кружката да се махне. Ето така. Мисъл, даже трябваше преди това да така напасваме самото пинче, тук штракваме, защото иначе самата кружка няма да позволи, заради нейния обем, няма да позволи на пинчето да штракне и трябва да го вадим, просто да го разтягаме, няма смисъл от това. И сега просто си поставяме самата кружчица. Така. И си я завъртаме. Хоп, готова е. Така. Кружката на късия е монтиран. И сега просто да я свържем в буксата. Така, тук има плюс-минус. Предполагам, тук пише ли нещо? Не. Ще го свържем по този начин, пък ще преценим в последствие. Хоп. Така. Това е монтажа на късите LED кружки H7. Добре. Това ще е това. Да. Приятели, това е. Тук мушкаме си тези работи. Мисля, че е това. От към монтажа на късите и дългите. Нека сега ги монтираме на другия фар.
Свалихме подкаленците, този не е напълно, другия да. Свалихме Ето това са буксичките за другите светлини, които нарисуват в кружките, новите, които са LED. За това... Да, тук просто няма капачка, която да защитава от влага, от мокро. Заради това съм измислил друг вариант. Взел съм такава термошлавка, голяма, и ще го награем, ще го защитим с пистолета за топъл въздух просто, за да може да няма проблеми, да не даде нещо на късо. Да. Това си е буксичката, която си е от колата, и това е... Така се свързват тия фарове. От другия начин е същата работа. Ей тук. И след това направо цялото заедно. Това с това другото, което е от кружката. Да ги вкарам в това и да ги защита просто. Да няма проблем. Нека да почвам.
И ето това е крайният резултат от подмяната на фаровете. Ако ви е харесало това видео, цъкнете лайк бутона и се абонирайте с камбанка, за да получавате известия за още такива видеа.